Video. Да, е. Земи огън, или какво беше, сите девойчиня. Това тук като мусова нектарство, са пасен други гами там. Тук са мажори, миньорни, други фази ести има, разни, си меморички. Някои сват... Терчи, кванти, какви не работи има тук? Квинти, кванти. Кажеш терчи, са че играе карти, кванти. Кварки. Да, позиции, какво е, миньори, мажорни, тази есте, си бемол. Зор мажор. Зор мажор. Това какво е? За майтап музикантите, зор мажор. Точно тромпетиста от Троян. Като малко помещението им. Да, е сега прочи така. Ма добре става, кот.